Здравейте на всички, аз съм Hackmaster и днес ще направя едно видео. Всъщност знам, че отдавна няма видеа, просто не знам на какво да качвам. Давайте идеи долу в коментарите, защото без вас аз съм нищо общо взето. Да. Този клип обаче е специално, всъщност не е специален. Ще правя 10 факта за мен самия. Така. Да, нека да започнем с първи факт. Играя в футбол и съм вратар. Това може и да съм нисък, обаче аз съм 2005, ама все едно, това е отделна история. Така, втори факт е, че съм свирил на барабани около 2 години. Даже гледали сте видеята ми за уроците по барабаните и че играйте и още един път, там обяснявам дали съм свирил или не, особено път първия път. Да. Между другото, знам, че е странно, нали сега това ще е третия факт, но не обичам да играя много FIFA 17, защото малко ми е тъпичка, аз съм много слаб, трябва да ме видите просто как играя. Всъщност можете да влезнете в другият ми канал, някъде на екрана ще го изпише, не знам къде, тук или тук. Да, той е с моето име миналото, обаче просто ще го видите. Чайте малко. Да. Четвърти факт ли е? Да, четвърти факт. Не обичам да ям особено много сладко, като например шоколади, някакви тортички с шоколад, само сладолед, нали? И така, това пак е сладко. Аз обичам повече солени неща, чипсове, снаксове и така нататък, което е доста вредно между другото. Да, пети факт е, че обичам рок. Обичам рок просто. Слушам си рок. Да. Шести факт, това пак е за музиката. Майче направих така, не знам. Шести факт, това се отнася пак за музиката. Не обичам чалга, доста е противна. Много е мазна и така. Който слуша чалга да напише долу в коментарите. Да, с кой факт сме сега? Седми, нали? Да. Бум! Да. Това ми е малко странно да го кажа. Добре, ще преминем към следващия факт. Така, обичам да се занимавам с гейминг неща, обичам, нали, да оправям монитори, компютри, така, доста съм добър в това, между другото, тъй че ако имате нужда от някаква помощ за компютри или нещо, позвонете на мен или ме намерете просто някъде, не казвам къде живея, така. В принцип, това 9 факт или 8, 8 ще е. Така, по принцип, този факт не съм ходил много, даже не много, не съм ходил в чужбина и много ми се иска да отида в Париж. Не знам защо. Да. Девети факт е, че това ще най-много да ме напсувате. Обичам да хода на училище. Да. И между другото не обичам FIFA от вчера, защото много пъти падах вчера, но все пак си преписах тук едни финтове. Виждат ли се изобщо? Ето ги. Да, обаче вече не обичам FIFA. Така, 10-ти факт е, че обичам Барселона. Доста ме кефи този отбор, особено пък Неймар. По принцип аз съм си вратар, но примерно и Марк-Андре Тер Штеген ме кефи много. Да. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е било така, не забравяйте да се абонирате, да го харесате, ако ви е било забавно. Да, чао!